неделя 150. Сега в неделя 150 на гости ни е Еленко Бошков. Той е заместник министър на енергетиката. Добър ден, господин Бошков. Добре дошли. Утре в Европейския съюз влиза един еврорегламент, който налага мораториум върху вноса на руски петрол в Европейския съюз. България получи изключение от това, а пък Лукойл, като българска рафинерия, номинално, ще може да изнася произвежданите в рафинерията продукти от руски петрол и след 5 декември. Защо, господин Бошков, взехте това решение? Всъщност вие не, но Министерския съвет. Министерския съвет и Министерство на икономиката, което е в чийто патримониум би трябвало да се каже производството на деривати от суров нефт. Ами, по този начин първо се дава възможност, нали, да се разглежда рафинерията и нейния собственик като българска, която плаща данъците си в България най-напред, и по този начин да се разглежда като една вероятност или възможност това да е производство на страна от Европейския съюз и да може да се изнася, нали, да се търси такова разбиране от Европейската комисия. На второ място, с евентуални свръхпечалби на тази рафинерия от това производство би могло да се компенсират и ще може да се компенсират цени на петролни продукти, да речем дизел, бензин, като по този начин се търси справедливост или намаление на цените за потребителите, за гражданите. Обаче, господин Бошков, сега ще ви прочета какво казва ръководителя на представителството на Европейската комисия в България Цветан Кюланов. Това означава, казва той, че произведените в Лукойл нефтохим продукти са за българския пазар и отстъпката не е дадена произведените продукти да се изнасят за страни от Европейския съюз или трети страни. Да не говорим, че преди дни, преди седмици, други европейски представители, представители на Европейската комисия, също дадоха да се разбере, че това изключение не се отнася за износа на петролни продукти. Разговорите по темата предстоят и двамата господа, които цитират, изразяват едно становище на част от администрацията или чиновниците от Европейската комисия. В крайна сметка решението предстои. Ние търсиме изход, така че да могат да бъдат удовлетворени най-напред българските и единствено българските граждани, защото, нали, неколкократно беше обяснено, че ако износа на някои продукти, които не могат да се потребяват в България, спре, нали, продукти свързани с производството, с дестилацията на нефта спре, то няма да може да се натрупва и да се съхранява и рафинерията ще бъде принудена да спре работа и ние трябва да излезем на пазара, на регионалния пазар на горива, който е изключително скъп. Добре, господин Бошков, обаче казват... За да можем да удовлетворим потребностите от горива България. Казват противниците на идеята Лукойл да може да изнася петролни продукти, че това е проруска позиция, че това обслужва руските интереси, че това налива в касичката на Владимир Путин, с която откъдето той взима, за да води войната в Украина. Вижте, нали, разбирате, че единственото, което се налива в касичката, е това, за което имаме дерогация. Това е получаването на нефт от Русия, на руски нефт. Всичко друго остава в България. Печалби, данъци. До сега не оставаше. Но вече ще остава. А как разбираме, че ще остава? На честна дума, нали, ли вярваме? Не. Това всичко подлежи на договаряне и твърдо решение, което ще се спазва. Няма как. Много ми е интересно, господин Бошков, как една компания, която до сега десетки години не е плащала данъци в България, изведнъж решава да го прави. Какво им казахте? На мен също ми е интересно. Защо не го е правила преди? Ами, казахме, че ще трябва да се лиши и всички ще загубят от това нещо. Всички губят от възможността, включително те, да продължат да произвеждат. Това е разбираемо и за тях. Ако искат да работят, това е начина.
Тоест идеята е Лукойл Нефтохим Бургас да бъде представена като българска компания. Тя ще бъде. Макар всички знаят, че това е руска рафинерия. Не, след като плащат данъците си тук и след като се регистрират по българското законодателство. А защо не? Добре, да кажем, че някакъв катарзис вътрешен са преживели в Лукойл. Не, вижте, нещата не ги обяснявайте с нали, мелодраматични решения или с някакви други свързани с на морал норми. Това са чисто практически и въпрос на изгода и на интереси. Добре, обаче какъв е план Б, господин Бошков, ако Европейската комисия не разреши на Лукойл да изнася петролни продукти върху? Какъв план Б работи? Планът Б, той се вижда. Съседна Турция, виждате, в момента увеличи производството си за 2 месеца с 85%, забележете, от преработка на руски петрол. Най-вероятно ще го увеличи над 100%, след, ако и не излезем на този пазар, за да може да удовлетворяваме нуждата. На каква цена? Съвсем друг въпрос. Не, какъв е план Б за рафинерията Лукойл? План Б за рафинерията няма. Тя, значи, единствения начин е да остане и да работи по този. Тя иначе няма как да работи. Ако не работи с възможен износ на деривати, които са не могат да се продават в България заради българските и европейските ограничения. Например, да съвсем произволно взимам примера с голямото съдържание на сяра. А за къде 3,5%. А за къде изнася Лукойл? Извън Европа, там където не важат и ограничения. От думите на икономически министър стана ясно, че най-големия проблем е къде биха се съхранявали подобни точно, петролни нали, продукти. Държавата не може ли да помогне в това отношение? По никакъв начин нямаме никакви такива вместимости, които да вместимостите ни са за някои деривати, свързани с замяна на природния газ като гориво за за да централизираното битово отопление. И не само битово отопление. Добре, за да завършим тази тема, кога очаквате отговор от европейските институции, дали е възможен този вариант? От 5 декември натам трябва да вече да се знае какво ще се случи. От утре нататък. Тоест следващата седмица би трябвало да имаме отговор. Да. Добре, господин Бошков, сега въпросите в енергетиката са... да ви попитам, да завършим наистина темата. Варианта, който предлагат от ДПС и Демократична България, държавата да поеме контрола върху рафинерията, как ви изглежда? Не е реалистичен, защото нали, те дават за пример Италия, нали? Да. Съвсем други условия. По друг начин се работи с други доставчици. Забележете, ние тук в момента не можем да доставяме нищо друго, освен този петрол заради ограниченията, които са в момента в Босфорския плавателен канал. Така че трудно приложим такъв и е спорно да се нали ефекта от едно такова ограничаване или преминаване на оперативното управление в ръцете на държавата. Това е вид национализация, за която говорим. Временно преминаване под управлението на държавата, за това се говори. Не точно национализация. Такова е в общо преобладаващото мнение. Все пак, ако забележете, ако парламента наложи такова нещо със свое решение, ние няма как да не го изпълним. Дали ще мине такова решение, вече друг въпрос. И дали изобщо ще бъде внесено. Аз виждам сега в Комисията по енергетика са внесени различни решения, свързани, но производството на петролни деривати, но от Лукойл такова няма все още внесено официално.
Вчера слушахме енергийния министър господин Христов, който каза нещо много интересно по Нова телевизия, мисля, че беше интервюто. Той каза, че трябва да се възобнови проекта Бургас-Александрополис, петролопровод Бургас-Александрополис. Да. Работи ли си по въпроса? Ами това е една доста амбициозна задача, с която са се заели той и вице-премиерът, който отговаря за транспорта, господин Христо Алексеев. И на какъв етап е работата по този проект? Те двамата работят по въпроса. Вероятно ще разбереме докъде са стигнали пък в течение на следващите две седмици. И как върви... Според мен има разбиране за това, защото ще ни даде възможност за диверсификация на доставките. А колко ще струва такъв проект? Това не мога да отговоря. Не съм подготвен. Добре, кажете, господин Божков, какво се случва с българските въглишни централи? По този въпрос също много се спореше тук преди седмица-две. Разбрахме, че в плана за възстановяване не е точно поет ангажимент за закриването на въглишните централи, но е поет ангажимент за сериозно ограничаване на вредните емисии. Може ли да бъде постигнато това ограничаване без затваряне на централите? Вижте, нека да сложим нещата на светло. Ограничаване на емисиите с 40%, сега ще го преведа на езика на енергетиката. Ограничението трябва да тръгне от 19,5 милиона тона емисии през 2019 година. Това е базата. 40% са 8 милиона тона емисии. За да се емитират 8 милиона тона въглеродни оксиди, трябва да се произведат 6 милиона и нещо мегават часа електрическа енергия. Тоест, това означава, че ние трябва да затвориме напълно Марица Изток 2, т.е. може много малко, тя произвежда 7 милиона мегават часа и нещо годишно, или да речем, давам също като вариант, да спреме производството за регулиран пазар на двете американски централи, защото те дават преимущество за регулирания пазар доста голямо количество енергия, около 5,5 милиона мегават часа годишно. Разбирате, това води до изключително големи загуби за българската икономика, които в цифри изглеждат така. Около 2 милиарда лева годишно, ако го спреме въглищата за бита, т.е. ако спреме производството на тези две централи за бита, и около 3 милиарда годишно, ако затворим Марица Изток 2. И тези 3 милиарда годишно са само за компенсации. Разбирате ли, това е изключително опасна стъпка, неприемлива стъпка, която се вижда и от различните модели. Ние скоро ползвахме, има една комисия по енергиен преход, в нея се използва много интензивно един модел на една известна фирма Compass Lexicon, който показва извън тези числа, които ви казах, допълнителни загуби от 2 милиарда лева годишно за българската икономика. Допълнително. Смятайте, вече станаха 4 милиарда с моите изчисления, или варианта е 5 милиарда, ако се затвори Марица Изток 2. И това са неща, които са проверими и се виждат. Ама казват хората, които твърдят, че няма нужда от затваряне на въглишните централите, че това намаляване може да дойде от други места, не от затварянето на тези централи. Ами да покажат от кои места. Не. Вижте, пак повтарям, 8 милиона тона емисии са 40%. Откъде могат да се намалят тези? Дори да затворим всички неефективни централи, да речем с много устарела технология, с ниска степен на пречистване, пак не може да ги стигне. Трябва да се отбележи нещо много важно, ама много важно. Заради това, че ние поемаме една голяма част от сероочистването и го осъществяваме много ефективно, емитираме допълнителни количества въглеродни оксиди от нашите централи. Защо? Това е просто защото нашите въглища,
заради географските ни особености. Нашите лигнити са с много високо съдържание на сяра. 3,5% сяра имаме в Германия, в Полша, въглищата са с 1%, 1,5%. И това не се отчита. Нас ни слагат на ние равни начала с тях. А би трябвало, както е за руския газ, заради географските особености на страната, ние да сме с, бих казал аз една, с доживотна или да кажем безкрайна дерогация специално за тези емисии и специално за централите от източно-меришкия район. Е, водят ли се преговори за промяна на тези параметри, ако още това е възможно? Май не е възможно за промяна на параметрите в плана за възстановяване. Според мен ще се уточняват заедно с едни нови регламенти, които трябва да влезат от до година. Трябва да се предоговорят. И няма, ако не могат да се предоговорят, ние едно ще страдаме много икономически, както го обясних преди малко, а другото е, че ще бъдем изправени пред едни сериозни, как да кажем, противопоставения с синдикати, местни власти. Господин Бошков, които се разбираеме. Трябва ли да има таргетирано подпомагане на небитовите потребители за цената на тока, защото Министерството на финансите тази седмица излезе с едно твърдение, което е изключително интересно, че заради инфлацията много от компаниите са вдигнали цените и по този начин през крайните клиенти компенсират по-високите цени на суровините си. Отделно от това обаче бележат свръхпечалби заради компенсацията от страна на държавата. И се оказва, че и без това богати компании и фирми получават допълнително пари от държавата, а тук в парламента се спори за някакъв бюджетен дефицит от 6-6,5%. В този смисъл, какво ще направите така, че да има диверсификация на помощта за компаниите? Трудно е да се направи нещо без институционализиране на решението. Било от парламент, било от едно общо съгласие. Пак, за да внеса яснота, няколко числа имам, трябва да кажа. Общото потребление в България е 33 милиона мегаватт часа. 11 милиона са за бита, 22 милиона са за небитовите потребители, за които ние говорим, че се компенсират. Спомните ли си, 19-та година едни небитови потребители излязаха на регулирания пазар. Излязах от регулирания пазар. Това са небитовите потребители на ниско напрежение. Училища, детски градини, студентски общежития, болници, санаториуми, публична администрация. Те няма как да поставят в цените си повишението на цената на енергия в това, което... Защото те, особено студентските общежития, да речем, взимам го като пример, те са чисто битови потребители, но плащат като... Какво там трябва да... Ако има таргетиран, то трябва да бъде там. Сметнах ги, то е лесно се вижда. Те са около 1 милион мегаватт часа. Тяхната енергия, да речем, тя е с два пъти по-скъпа от енергията за бита. Нали, енергията за бита е около 110 лева на мегаватт часа. Тяхната е с сегашното решение на Народното събрание от 8 ноември, мисля, беше, ще бъде 200 лева на мегаватт час. Другото нагоре се компенсира. Това е два пъти повече за студентите. Защо? Той трябва да плаща два пъти повече за своята електрическа енергия от бита. Тук трябва да се търси търгите. Парите не са толкова много, за които трябва да се компенсират и да се търсят като компенсация. Въпросът е с другите фирми, които... А има някои, вижте... Имат печалба. Другото разсъждение, вижте, абсолютно по... Едно е, че имат печалба и тя е голяма, най-пораз расте тази печалба. Друго е, че аз използвам една дума, която не знам дали е точно, но с това някои фирми по този начин се развръщават. Ние ги развръщаваме, защото по никакъв начин
освен ако не се, не се прилага добре решението на Народното събрание, ние не ги стимулираме за енергийна ефективност. Сегашното решение на Народното събрание дава такава възможност, но само за потребителите на високо напрежение, т.е. тези, които са присъединени директно към ЕСО. Едно, като ги поощряват за енергийна ефективност, второ, като ги поощряват за въвеждане на възобновяеми енергиен източник. Доколко ще работи това, те първо ще видим. Но по принцип тази мярка по същество е, тя е развръщаваща от гледна точка на спестяването на енергия. Да разбирам ли, че се обмисля така промяна на начина, по който се компенсира? Трябва да се работи и трябва да се мисли в това. Но вижте, тук трябва да се отчете и факта, че нали, правителството е служебно. Ние не можем да бъдем особени творци и инициатори, защото може да бъдат, най-вероятно ще попаднем под ударите на политиците или под критиката на политиците, които го ще използват наши предложения в това отношение, не толкова за да ги обсъждаме и да ги перфекционираме, колкото за свои пропагандни или предизборни кампании. Това е факт, вие сте го видяли. Добре, как ще се помогне на битовите потребители, господин Божков? Защото големия проблем, големия въпрос май, който стои сега, е как ще мине тази зима. Къде е опасността ли, питате? Иначе казано. Вижте, с едно добро решение на Народното събрание, мисля пак от 8 ноември или около тази дата, беше решено битовите потребители да останат на регулиран пазар до края на 2025 година, т.е. още 3 години, да не се притесня. Откъде би могло да дойде в такъв случай едно така сериозно увеличение? Единственото в крайната цена би могла да дойде от така наречените мрежови услуги, от увеличение на тези услуги. Защо? Защото те купуват енергията си за технологични разходи, т.е. за загуби и други, за технологични разходи, я купуват от свободния пазар, за който тази енергия не се компенсира за разпределителните дружества. Т.е. разпределителното дружество купува енергията си за технологични разходи от организирания борсов пазар ден напред и я слага в услугата на потребителите. Обаче не слага тази, когато потребителя плаща, той не плаща по тази цена, по която е купил разпределителното дружество, а по една прогнозна цена, определена от КЕВР. Какво значи това, че при разпределителното дружество се натрупват загуби, които на до година юли месец трябва да бъдат компенсирани. Как ще бъдат компенсирани? Чрез увеличение на цената. Няма друг начин. Да ви разбирам ли, че очаквате увеличение на цената на тока за битовите потребители? Ако не се намери решение от юли месец, единственият начин за компенсиране е чрез това, чрез увеличение на цената на битовите потребители, на крайната цена. Но, нали, и то поискано от разпределителните дружества. Защото Народното събрание отказа да компенсира разпределителните дружества в това свое решение, за което говорим за компенсациите. Когато стана въпрос за това, че ще бъдат компенсирани от 200 лева базова цена нагоре. Нали се сещате пак преди две седмици? Тогава отказаха да компенсират разпределителните дружества и това е една бомба с закъснител. Трябва да се търси решение, трябва да се обяснява на народните представители и на изобщо на хората, които взимат тези решения, че тази бомба цъка. Бомбата с цените на тока цъка, казва Еленко Божков. Благодаря ви, Еленко Божков, заместник министър на енергетиката в неделя 150.